Здравейте, скъпи приятели! Дойде събота, време за клипчета, за хобито и за гаража, и за свободното време. Не може само да се работи. Днес две клипчета ще кача за този ескорт, който взех миналата седмица. Символична цена, която няма да спомена, защото ми е неудобно. Виждате в какво състояние велосипеда. Хром, всичко абсолютно ново. От любител на велосипеди, който вече не може да го кара, има електрически от тези съвременните с Bosch електрически двигателче. И се оказа, че човека и той е любител, само че на велосипеди. Просто седи. Леко го зачистих. Леко от тук от там и виждате гуми, всичко. Човека се е постарал, има се работилница. Да е жив и здрав. Символичната цена на един обяд, нека така да кажем, няма да спомена колко е, но с този месец ми върви на велосипеди и трябва да има разнообразие. Все пак всичко на две колела ми харесва, но без чопарите, всеки си има негов вкус си, нали, и негови неща, които харесват. Днес ще ви покажа този ескорт и във второто видео ще говорим за Bianchi Garelli Moschitto, за двете фирми Bianchi и Garelli. От 1956 година първите мотопеди, които са, аз съм ви го представил вече един път, но ще говорим втори път заради мои приятели, които няма да споделя, ма караха да... И сега малко го зачистих и след това клипче почвам веднага и другото. Днеска практически ще има два клипа за този велосипед Escort, който е стара фирма, велосипеда от 70-те години. Нещо дамска рамка, но стават и въже са ги карали тогава, заради това, защото няколко милиметра е по-подигнато нагоре, самата горната част на рамката, така че без скорости, с контра. Много леко, приятно върви, даже като го взех, не бях с колата, го прибрах на ход. Гумите само на помпи са нови, Continental, а другата е Schwalbe. И така, скъпи приятели, голямото производство, което е било 50-те, 60-те, 70-те години до средата на 80-те, приключва заради фалитите, прекалено многото продукти, които се предлагат вече 80-те години, навлизането на китайските части и така нататък. В други клипове съм ви говорил защо. Но ето, че легендите остават и до днес, и до тония години. И в днешно време може да се радваме да погледнем назад. Това беше за ескорта, ще направя някакво друго видео, по-подробно така да го заснема по-нататък. А сега следващото видео с Moschittoто. Първа част беше това, втора част след малко. Поздрави от Мото Веси и до след малко.